Продължаваме с монтаж на камера за задно виждане на Mazda CX-5. Камерата ще я монтирам ей тук на това място. Така. За да монтираме камерата трябва да свалим този панел тук. Почваме от тук. Ще премахнем тук тази лампа, която осветява номера едната. За да имам достъп. И камерата ще монтирам на това място, като отзади ще пробия една дупка, да може да вкарам кабелите. Ще пробием и дупка от тази страна. И сега кабелите прекарани през дупката. Прекарахме кабела. Ето, така ще застане. Така. Лампата за номера. И сме готови. Тук е лампата за задния ход. Това са кабелите захранващи. Ние трябва да свържим камерата, трябва да я свържим тук към тези две жици. Това е плюс, това е минус. Сега задната камера се върза по този начин. Ето, вижте. Червения захранващ кабел тук се свърза към жълтия. На други кабели е червено тук също. Ето, вързва се тук заедно. И тук вземаме захранване за задната камера от кружката за заден ход, като бял с черно е плюс, жълто с черно е минус. Се свърза по този начин, да работи задната камера. Кабела ще минем така. Предварително съм го отрязал кабела. Кабела ще мине от тук. Сега през тая муфа
ще го прикараме. Ще използвам това парче тело. Ще го замажем с течен сапун, да може по-лесно да мине целият кабел. Течният сапун много улеснява. Ето, готово. Добре. Продължаваме с монтажа. Ето кабела. Трябва да премине през копето. Прикарахме ги. Микрофона и камерата за задния ход, кабелите са прикарани. Ето е новата Android Multimedia, която ще се застане и тук, като оригиналната. Включил съм главния захранващ кабел вече, с този кабел е. Понеже тая кола няма усилвател, не е босе, затова е с този кабел тук. Не че ако е с босе е различен. Тук се използва този тук, тази букса се използва. Да щракне хубаво. И тази тук не се ползва. И вече само антенния кабел. Буксата за антената. Включваме, ето я. Така. Кабела за задната камера. Включваме го. Ето е камерата, кабел от задната. Така. И тук включваме в бак, розовия кабел бак. Ето. Така. Задната камера. Задната камера работи и тя. Това беше, приятели. Ако ви е харесало видеото, ако съм ви помогнал по някакъв начин, може да ме харесате в YouTube, да ме последвате. Благодаря ви, че гледахте.